И здравейте хора, днес сме тук да продължим кариерата с Левски. Стигнахме до матча с Славия, който взехме и днес ще изиграем матча с Етър, гостуването в Велико Търново и матча с Осijek, гостуването в Осijek. Ето виждате. Дарвам ще се включи коментора за Желсон Сумберг. Напусна точно преди матча с Осijek и трябва да му намерим за решение. Това не ме интересува кой къде играе. И как виждате, след два дни до това не ще направим регистрацията за конференциите. Да. Нека видим. Крумовград и за да играте ще бъдете Враца. Защо бъдете Враца казвам, че Крумовград ще вземе матча. Пак. Интересен матч, можем да кажем. Нека първо да направим състава за матч с Желсон Сумберг, няма да го Пламен Андреев, Асен Попов, Виктор Добрев няма да го вземам, ще взема Митков, Марин Петков, Георги Атанасов, Бари Бачев, не да. Марин Петков просто не е възстановен. Да не. Така Венцислав, Фадига, Здравко не, Попето, Митков. Да, тук в момента съм който без същи страни. Да, мисля, че това ще са най-добрите решения. Отгоре ще подпишат с Самуел Хернандес. Ние сме в борба. Поднаем обаче да вземем крило на Грасхопърс от швейцарската първа лига, но нямаме достатъчно финанси. Мисля да изляза също малко с малко по-експериментален състав срещу Етър. И да видим. Ще видим също така и жребия за третия предварителен кръг от лигата на конференциите. Да, както виждате, дошли са Светомир Панов, Сми Фадига, Виктор Добрев и Георги Атанасов. Ще се смята над Кихайо. Сега нищо се не намира. Добре. Нека видим какво ще стане в тези мачове. Победа за Бероя и победа за Ботев Пловдив. Доста интересно. Светослав Петров. Побеждаваме. Втори отбор побеждава. Така, втори отбор кой побеждава? Локомотив Горна Оряховица. И чака да. И е време да видим матча срещу отбора на Етър. Етър, които си взехме първия матч. Не помня, те са новодошлите отбори от Б група. И дека видим какво ще се случи на стадиона Ивайло. Така мисля да не пипам нито защита, нито нищо. Само ще ми се мръдне малко повече в атака.
Попето ще си играе. Карпанов. Не ни е регистрирано в Фадига. Тура Джамател Джемили. Митков. Тук искам само да си сложа. Защото е малко тъпо да загубиш мача от Тетър. Роналдо. И мисля, да може да кажа да. Панов пак ще си на скамейката. Така мисля да изглежда. Пък Рикардиньо ще го пазя за матч с Осик. И нека започваме. Ще излезем с Пламен Андреев на врата, Патрик Габриел Галчев и Петрис отстрани в центъра, Кордоба и Сонко Сумберг отпред Чандаров и Попов. Като фалшива деветка съм поставил Илян Стефанов, Роналдо, Джамател Джемили по крилата и отпред Преслав Бачев. Тук ще игра слабо, така че да се надяваме, че ще се пребори и да направи асистенция. Нека да приказваме малко добри неща пред футболистите. Така, айде, Михайле, така. И в тунела, малко тия неща ще приказваме. И добре дошли на стадион Ивайло. Тук в хубавия, да не казвам, не е в център на Велико Търново, днес ще се проведе среща от втория кръг на българската професионална първа лига, още познат като FBET лига. Както виждате, ето ни на си си, ето ги. Така, сега ще ги скипна. И е време да видим какво ще направим. Виждаме, започваме атакуващо първото по време, вече 4 удара в 16-та минута. Шанс сега. Тумберг. Към Попов. Попов Чандаров. Влиза Чандаров. Чандаров! Шпагат. Чандаров обаче ще стигне до топката. Даване. Там обаче добре игра от Тетър. Чандаров ще центрира. Изстрел! Стефанов убива се в кръка на защитник от Етър. Изпуска топката и това ще излезе в наш тъч, който няма да видим. Добро първо по време можем да кажем. Шанс сега Попов. Ивелин Попов. Не може да подаде към Ронал Найденов. Шанс тук за Етър. Тук добре Хосе Кордова, но никой не го покриеше там. Никой не покрие Станев. Станев с топката. Станев! Добре избита Йордан Ангелов. Много гаден рикошет 1-0 за Етър. Много гаден рикошет 1-0 за Етър. Край на първото полувреме. Тук не малко са. Ще направим някои смени. Адриан Крев ще ли? Чандаров. Динам Вандеркап. Хосе Кордоба тук. Не. Хосе Кордоба. Кордоба къде може да играе? Да, ще го оставя на скамейка. Ян Димитров, Рикардиньо. И е време за второто по време, където ние ще се опитаме да притиснем. Ето Роналдо. Почва лек натиск на нашия отбор.
Шанс обаче за Етър. Това е Ангелов към Станев. Станев. Центрирането е навътре Найденов. Изстрел топката отбита Роналдо. Ще можем да контратакуваме Роналдо. Има ли скоростта Роналдо? Какво е това подаване? Ангелов към Иванов. Там обаче Галчев ще се пребори с топката Джимили. Не успява Будинов. Станев. Станев. Шанс за Етър. Цано. Тошев. Топка към Найденов. Отгоре никой не покрива. Сега Роналдо. Роналдо ще тръгне по крилото. Роналдо. Какво ще направи Роналдо към... Ще успее ли? Не! Внимател Джимили взема топката, центрирането вътре Рикардино. Глава, която ако беше малко по-надолу, беше неспасаем. Жалост. Караме Жереми Петрис, Кристиан Димитров. Внимател Джимили също прави опити. Роналдо ще излезе. Матча вече е към своя край. Трябваше просто да бием. Бяхме по-добри отбор, но за жалост съдбата не беше с нас. 1-0. Не, със сигурност това ще е един от най-слабите мачове на Левски този сезон. Какво говори това нещо? Какво да излезем и да кажем някои неща. И е време за матч с Осиек. Локо Пловдив бие Черномор 4-2. И е време за матч с Осиек. Първо ще видим жребия за третия предварителен кръг в Лигата на конференциите. Нека видим. Нека видим кой ще ни се падне, ако евентуално не искам да участвам отбора, бием Осиек. И е време да видим. ЦСКА 48 ще играе срещу Нефтич. Ако те бият, ще играят срещу ГЕС. Извинете. ГЕС Скем Мети Те. Или Апуел Телавив стило. Да знам. Кто бе? Те не интересуват. Рука не. ЦСКА ще играе срещу Влазния. Гадно ще бъде на ЦСКА, защото те ще трябва да се справят срещу шотландската машина Хърц. Обаче Бог знае ние къде сме, просто ще скипна, исках да видя. Ние ще играм срещу Легия или Ордабаси. Труден ще е матч срещу Легия, няма да лъжа. Легия. Варшава май. Да, но Легия, да. Легия Варшава. Един от най-силния отбор, който може да ни се падне. Ето, затова не приказваме за ЦСКА. Защото ако ЦСКА имат... искам да го купавам, а не имаме достатъчно финансови средства. И е време да видим. Трябва да отнемем, нямаме пари. Сигурно ще напълним малко хазната след продажбата на Сонко Сумберг. И ще го видим сигурно в действие срещу Водогорец. Не мисля, че ще можем да го регистрираме. Точно пък за матча с Осиек срещу Осиек планирам като гости да излезем малко по-дефанзивно. Да се защитаваме повече, защото все пак сме далеч от нас. Нека видим, някой ще го продаваме, не? Дарван. Вижда като...
Даруан изглежда като доста така стабилен футболист. Регистрирана. Така, слагам 26, да, добре, 27 номер. Слагам, да кажа, нами да го критне. Така, няма да дам на Съндърланд Адриан Краев. Да, Анди Краев сега. Ако Адриан Краев ни напусне, това ще е доста тъжно, защото е един от добрите футболисти. И е време за матч с Осиек. Да, стадион на Осиек ще е пълен. Ние излизаме с пълния състав. Така, да, и нека видим какви са вариантите. Вариантите са Осиек 35%, равенството е 30%, ние ще събориме равенството да бъде 30%. Но Сонко Сумберг се тръгва. Не, много сефтини просто за... Да, няма как да направим нещо. Да. Зоран Зекич. Ето кои матчи ще бъдат по телевизията. И мисля, че е време за Лига на конференции. Осиек, имаме спомени как така, отстрани Осиек, може би не на същата фаза от този турнир, но да. Да, е така. Билал Бари Здравко Димитров, просто не виждам защо ги вкарам, освен това Билал Бари е контузен. Така, и премести Рапанов във втори отбор. И е време за матч срещу Осиек. ЦСКА са домакини на Влазния. Има ли някакви интересни, така по-интересни? Да, тук са изпаднали. Така. И Чандъров. Можем да сложим Асими Фадига. Асими Фадига мисля да го сложа като... Ще е най-добър като съпорт, така че ще... Да, не знам, може и да не Асими Фадига. Цунами ще го изпробваме с 100%. Дарлан не е регистриран. Това е. Да, Илян Стефанов. Кардиньо. Джамател Джимили. Уингър, да, добре. Уингър. Роналдо. Мисля, че също ще стане като спорт. Адрен Кравчи. Така. Цунами дефенсив. Кордова ще играе силно. Малко ме е страх тук за Кидан Вандеркап. И да, и Жереми Петрис. Не знам колко обаче изморен ли е Жереми Петрис. Не, единствено са Джамател Джимили, но не. Джимили. Помисля. Не. Се корва съм така. Може да ми прави нещо с Синта лига? Да е Попов. Мен да мине. Той ще играе като... Така, Адриан Кръв ще си даде като спорт. Асми Фадига ще бъде. Ще му дадем 15 номер. 26.
и 28 номер. И е време за матч с марка Лига на конференциите. Ето и на стадиона на Осиек. Не го знам как се казва. Не, няма да го науча така. Първо видим, ето и двата състава. Ще се хвърлим в яко защита днес. И нека видим. И Осиек ще започне матча, както винаги. Първи удар, първи гол. Така ще бъде. Яснич. Тук обаче никой няма... Браво! О! Браво тук на Хосе Кордова и после малко така по-кривия футболист на Осиек оцели топката до вратата. Осиек, пресир, бият, правят каквото си искат. Роналдо продължава, топката му е взета. Югович, Миерс. Тук обаче минава покрай защитниците на Левски. Продължава опит за шпагат града. Топка не е добре избита. Драмбев. Към Югов. Никой не успя. Какъв е то край, бе? Абе, какъв е то? И кръст. Ай, той е излизал с децата. Добре. Нещо силно е станало. Не знам. Чукат ни. Сега силно по времето ще трябва да направим нещо. Ивелин Попов. Шут на Попов. Рикардино. Изстрел. Гол на Стефанов. Стефанов, който неочаквано се появи отзад и оцели топката и тя отиде във вратата на хърватския страшна Осиек. Нека пак да видим. Рикардино надскоро. Не, никой го и не покриваше. Беше оставен непокрит и естествено може да си я спре, но всичко се разви много добре. Много добре и 1-0 за Левски. Малко да ги понадъхаме. Така. Какво правят тия пичове? Да, извинете. Така, ако нещата станат назор и Асими Фадига ще влезе, искам само... Да, добре, така. Роналдо е изморен, със сигурност Асими Фадига ще е една от смените. Можем ли да вкараме още един гол и да решим този матч? Като че ли май не. Играта ни мрази. Шанс сега. Топката е напред. Там и може би имаше засада. Засада. Не, няма засада. 1-1. И имаме много лоши проблеми. Половината състав ще колабира. Мисля, че няма нищо друго, освен Асен Митков, Тонами, Галчев и естествено, дали ще можем. Ще сложим Асен Фадига атака, лека защита и Митков ще се прибере. Вярвам в момчетата, просто ако задържим резултат 1-1 тук, би трябвало да сме малко по-сигурни на Герена. В 70-та минута. Мисля, че е време малко да напънем юздите. Ще направим ли нещо? Асими Фадига, корнер за Левски. Митков. Центриране. Кордоба. Защо Кордоба
който е защитник, просто да, не, нямам думи. Вандърка блокира топката и така матча завършва. Можеше Хосе Кордоба да се справи по-добре, но кой съм аз да казвам? Кой съм аз да казвам? Браво на момчетата. Все пак не сме домакини, а като домакини можем и да бием. Нека какво правят другите. ЦСКА си бият ред така. И, добре, няма какво да кажа. Така ние правим равенство. Базел бие Зумберто. И ЦСКА 48 бият Нефтич като гости в Азербайджан. Мисля да изиграя и матча с Лудогорец. Да. Малко да поприказваме за Дарван. Лудогорец и след 3 дни имаме Осиек. Осиек, които са така доста силен отбор. Видяхме колко силен отбор са, но сега трябва да се концентрираме, защото играем срещу втория Лудогорец. Виждаме Локо София дали ще направи нещо срещу Черно море. Не. И така, хора, довиждане. Ще в следващия епизод, където ще играем матч срещу Лудогорец, Осиек и ЦСКА 48, евентуално.